Как според вас ще се представят българските футболни отбори в Европа тази година? Средно добре. В смисъл, един от двата няма да се представи добре, няма да кажа кой. Но е прекалено оптимистично, вярваме, че се представят много добре. Както минуват. Нищо по-добро не се очаква. Това не мога да ви го кажа. Аз не живея тук в България. И аз само гледам футбол, като има световно, как се казва, чемпионшип. Ами, за съжаление, не ги следа и нямам представа. Добре. Не живея в България. В европейските турнири? Да. Пролета или сега в момента? Сега в момента. Ми обичайно, както би трябвало, се представя един отбор от европейска страна. Надявам се добре. Най-после добре да се представят. Силно се надявам, че Левски ще ни отстраме при футболистите, които има в момента. Още повече видяхте. 1-0, 4-0. Останалите три отбора. Ганчев доста добре се грижи за Литекс. Ще просъществува като шампион години наред. Баро и ЦСКА, какво очаквате от тях? Баро доста труден, Жеви и ЦСКА не толкова. Вижте, трябва всеки наш отбор да се представи достойно. В момента се дава за селекция, дават се доста пари за селекция. В ЦСКА и в Баро. Очаквате ли да се класираме примерно трите ни отбора, които са в момента за Лига Европа или так за Шампионската лига за групите? Ами Литекс би трябвало да се класира, защото според мен показаха миналия сезон игра, която, с която напълно си заслужиха титулата. ЦСКА и Левски имат какво да догонват и сега е момента да го покажат, че са ЦСКА и Левски, иначе просто нямат никакви основания повече да правят селекция даже, нека си продължат с това, което имат и толкова. Добре, по двата предполагам имате преди ЦСКА и Левски. Другите два наши представители, Беро и Литекс. Там нещата са по друг начин. Стоят това, което виждам напоследък, не ги прави на ниво. Смятате ли, че Литекс ще успее да се добре поне до групите на Шампионската лига? Никой не може да го каже това. Никой не може да го каже. Според мен не. Представянето на Левски, ЦСКА, Беро е? Не, нищо ново не очаквам. Някои думи за четвърти участник, Беро е. Очаквате ли да продължи на предпаднал за тежък жреби с Рапид Виена? Ами много тежък жреби, да. С оглед на това, че Беро не са участвали в турнирите отдавна и им липсва опит. Единствено могат да разчитат на това, че Рапид в момента имат много проблеми, но едва ли те ще си позволят да пренебрегнат европейски турнир заради своите си неуредици. Казахте, Гриш Ганчев се грижи добре за Литекс. Очаквате ли Литекс да влезе в групите на Шампионската лига? Много се надявам. За пореден път се почувстваме горди. След 94-та май не сме го правили, изключая тук волейболистите нашите.